Здравейте, аз съм Ралица Стоева от София. Избрах дентална клиника ДАТОП, защото избирам качеството и удобството. И защото за мен е важно хората, които работят с мен, да бъдат позитивни и тук намирам това. Първите ми впечатления, когато дойдох тук, бяха за едно спокойно, приветливо място, изпълнено с усмихнати хора. Много добро впечатление ми направи всички от екипа и всички, които срещам по коридорите, от рецепция до кабинета и обратно, са невероятно ведри, слънчеви и предразполагащи. Искам да благодаря специално на доктор Банабакова за изключително позитивното, внимателно отношение. Нежна и грижовна, оставам с усещане, че ме е обгрижила. Освен изключително високото ниво на професионализъм, просто съм много впечатлена. Благодаря. Не бях чувала за клиниката, баща ми е останал много доволен и затова реших и аз да дойда, освен това е на изключително удобно място. Преди първото си посещение в клиниката не изпитвах страх, но изпитвах една лека неприязън към посещенията на зъболекаря като цяло. Сега сякаш това се е изпарило от прекрасното отношение на хората. Тук всичко е просто на едно много по-високо ниво. На топ ниво, наистина. Със сигурност препоръчвам клиника ДАТОП, защото качеството е високо, професионализма е висок. За всеки детайл сякаш е помислено. С усмивка ще дойда, честно казвам, наистина с радост очаквам следващото си посещение.